хора, днес ще игра в мой приятел Fortnite. Вижте, той подпали цялата жардамения. Ало, Алекс. Какво си избираш? Така, гуина. Гата, добре съм. Така ще хвърля една тука бензина и там. Танка на какво е, на дизел ли? Брат, така не искам да пипаш нищо. Това, което правя аз, не искам да го пипаш, чули? Да, батка. Отпуха се. Цак. Да гърма ли вече? Цак. Не може да следваш. Добре, сега. Алекс. Ай сега, трябва да ги гръмиш нещо ли? Не пипаш. Ок. Тук си взимал. Стой, даже имам видео. Така. Колко взех, брат. Хващам риба, край, рекичка. Всичко трябва да направим с бензин. Ей, тук долу знаеш, виж колко е. Са ти стуби, бе? Имам даже идея. Ай малко за хората на Баториал. Малко бензин, така. И аз малко ще посложа. Не, ти слагай тъби, не. Майко, как ми са пей ловеца ми рибар, само ама не мога пред хората. Няма гориво. О, Алекс! Яйла за малко, искам да ти покажа едно трик. Ела. Весела година! Снимай! Весела година! Но, яко, весела година! Баш ладък! Айде, честита нова година! Върли още туби бензин! Абе, ти знаеш ли какъв ти е канал? Как се казва канал? Реалица Малчева. YouTube канала ти. Да. Се казва Ралица Малчева. Да. Абонирайте се за към ботони чертата гълът. Какво казваш? И аз кажи как се казва канала ти. Гъмбъл на чертата гълът. Дъмбъл? Гъмбъл на чертата гълът. Хора, чухте ли канала? Абонирайте се за този канал. И ще да ви пита 5 питбула. Как се казва Добре. Просто кажи Ралица Малчева. Добре. Просто напиши на английски Ралица Малчева. Нали знаеш как се пише? Ага, да. Само имам малко тъпи видеа. Само не ги гледай, ако обичаш. What? Айде! Честита нова година! Видях. Момчета, искате ли кола? Не! А сега кой славя, бе? Ботове! Момчета. Това е моя канал, баш. Нацелил си го. Аз съм приятел ми е томатния сос. Ме ги гледаш, бе. А? Знам.
Бошка, я трошки скучаю. Брат, не можешь не показывать. Напиши мой канал. Бошка, я молчаю. Тикай! Эй! Никто даже не показывает. И лабубу. Да. Соабонировишь ли за каналами? Чекита Нова година, батко! Вот в эту игру. Алекс! Кое бе? Попи Playtime ли бе? Не. Това в моя канал ли е? Не. Не про Playboy. Къде игра като... Хора, ще свършва това видео. Айде, чао! Ако ви харесва този видеоклип, лайкнете канала. Айде, чао! Обичам ви и до нови срещи! И после, когато събера 50 абоната, ще съм на лайв. Когато съберем 50 абонати, ще съм на лайв. Айде, чао!